Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в рубриката за изкуство и култура. Днешното ни предаване е посветено на едно ново издание на една много полезна книга. Книгата е свързана с историята на село Драгоево, Шуменско, а тук при нас е нейният издател Георги Лунгов, може би да кажем и внук. Внук, да. Как възникна идеята за при изданието на тази книга? Нейният автор е Белчо Кръстев, преподавател в Шуменския университет, вече покойник. Да. Знаете от стари разговори за моята любов към Драгоево, към моята страст към историята му. С Белчо Кръстев се запознах още в моето детство, когато той така живееше в една от махалите на Драгоево, махала Вълева. И с първите ми литературни опити, които така имах желание да се развивам с литературата, бяха с него. Тогава той като преподавател в катедрата по български език към Шуменския университет, тогава тази страст към литературата и изобщо към родното ни сближи доста. Белчо Кръстев направи едно през 1998 година, положи един много огромен труд да издаде това издание, което в момента аз го преиздавам. Причината да преиздам книгата е, че през 1998 година тя се издава в един много ограничен тираж и в годините забелязах, че тази книга се изгуби изобщо като бройки между хората. Хората, които са я прочели, са с много силни впечатления от нея, от съдържанието й. Отделно тя представлява и много голям интерес към родовата памет на Драгоево. И след Нова година, когато аз се чух с съпругата на Белчо Кръстев, госпожа Славка Кръстева, поисках да ми преотстъпят авторското право, за да може да издам книгата. Интересното е, че тази книга тя никога не е била представена като събитие, като културно събитие в обществения живот и в Драгоево, в община Преслав и в област Шумен. И тази година, живот и здраве, на 8 май, аз така имам идеята да я представя в Велики Преслав. За Белчо Кръстев мога да кажа много хубави думи, но преди всичко той си беше отдаден на историята с голяма страст